Здравейте хора! Това е поредното ми видео, което ето както виждате съм 6 лева, както ви обещах. Обещах ви, че ще съм 6 левел и вече съм. Така. Пък намесим Inferno Tower на втори левел. Имам доста карти за апдейт, Barbarians, Канон, Goblin Hut, Knight и Archers. Както виждате, имам Lighting. Lighting ми излезе една офертичка в шопа и просто си го купих, защото много исках Lighting. Защото той е много добър спел и аз го използвам. Ще го използвам или може би ще го използвам на пета или на по-голяма арена. Но на четвърта нямам нужда от Lighting. Така. Както виждате, клан честа започва след 22 часа и 44 минути. Смених си клана, защото след всяк клан чест си сменям кланя, защото просто така решавам. И просто така. Не знам, свикнал съм да си сменям клана, защото да опитвам различни кланове. Може някои да са по-добри, може някои да са по-лоши. И така. Тук клана е на 4, а предишния беше на 2. Така. Ще играем в двета и такива. Чакай да видя дали имаме... Не. Ще така 1-2-2. Ог Маутън, запетайка и точка. Но играем срещу китайци. Така. Аре бе, мой. Средно тавър. Не, уча. Неговия учи също. Тези X-Bull не ми харесват. Всъщност вече единия не ми харесва. Сега. Та надея се на Валкирията да направи много малко демидж. Всъщност направи доста демидж. Сега принц отпред. Така. Добре се развиват нещата. Но принца ми умря. Така може би ще пуснат Inferno Tower или Giant Skeleton. Baby Dragon. Но това не ми пречи да сваля кулата. Ау. Направо не знам какво да направя. Fireball. Giant Skeleton да убие тук. Всичко. Това вече е лошо. Не знам кога да защитавам. И така. Не бутнаха едната кула. Което мисля, че ще не бутнат и втората. Да. О, 6! 6! Кулата ни остана на 6 експириенс. Тук сега, ако победим, това ще е просто
О! О! О, 6 експириенс. Много малко експириенс. В принцип, те имаха ли спел, който да ни бутнат? Не, имах само ракета. О, те имат почти едни същи декове. Само, че вместо Бейби Дракон, той използва... Ето, той използва ракета. Той всъщност използва ракета, а той Бейби Дракон. Да. Така. Опс. Спрете. Мега Кнайта. Пожелавам ви късмет за чаленджа. Мега Кнайт, който ще го играе. Пожелавам ви да го спечелите, защото това е една наистина много добра карта, която е нужна на всеки, независимо дали си 7 или 8. Това е много силна карта. Аз я харесвам. И се надявам да я спечеля, когато стигна до 10-та арена, да. Или отворя някакъв Legendary Chest, че ми се падна. Така, пожелавам ви късмет да я спечелите. Сега ще играем още едно 2 в 2, но преди това да дадем един джем за този Silver Chest. 30 голд. 5 arrows. О, Hog Rider. Паднал ми се само един епик от този чест Силвър. Така, играем още на 2 в 2. Ако ви харесват тези клипове, които снимам на някой от вас, може да се абонирате, да лайкнете лайк бутона на всички, ако можете, не почти всички, но клипове, които снимам. Лайкинг. Ето за това много харесвам лайтинга и си го купих, защото може да спира много хубави атаки. Например, може да спре Witch, Wizard и Мини-пека, както и бомбата на Джан Скелетъна може да спре много хубави атаки. Затова харесвам Джан Скелета и го използвам в моя дек. Когато играем 2 в 2 и някой ни разпалми армия, аз пускам Джан Скелетъна да се справи. Но имаме проблем тук с Валкирията. Ще пусна тук едно Инферно Тауър. Инферно количка, както му викам. Аз използвам Инферно Тауър, защото когато нямаш Legendary, например Инферно Дракон, да ти спира много хубави атаки, аз използвам Инферно Тауър, защото той може да спре дори пека на, да кажем, 3 левел. Ако не е с рейдж, или ако пуснат някакъв спел на Инферно Тауъра. Така. Гоблин хът. Ето за това обичам лайтинга и спеловете. Ако някой ти наспалми Гоблин хът, Ребелиен хът, независимо какво, ти просто можеш да пуснеш лайтинг и то защитава лайтинга. И спира Гоблин хъта, убива я или просто я прави на много малко живот. Така, направихме една чудесна атака. Но се надявам Джан Скелетъна да не ми умре. Умрям. Така, засили се. Когато някой има дек с такива гоблин къщички, направо с къщички, много не обичам просто тези декове, защото те могат да ти спомнят един ден такива работи и ти не можеш да се справиш с тях. Ето сега както е, но направихме една много хубава атака. Добре, защо тези къщички са толкова силни, могат да предадат такива много хубави атаки като това.
Това е една много дълга битка. И не знам дали ще има победител. Принц. Всичко възможно да правим тук, само да предотвратим атаката на китайци Тимео и защитата. Защото тук една валкира ще се справи чудесно. Но няма смисъл от този арос. Мисля, че тук ще завършим драл. О, не. Това вече не е хубаво. Балона ще направи доста демидж, както и следващия балон. Фриз. Фриз. Да, това е драл. Драл много... не бърза, по-скоро бавна битка се, така да кажем. Чача. Така. Това ще бъде всичко от това видео. Надявам се видеото да харесва така. Пуснете лайк бутона и се абонирайте. И това е за всичко.